Знаеш ли, кой е единственият орган в тялото ти, който може да порасне отново, дори ако остане само 1/4 от него? Това е твоят черен дроб. Той не е просто орган. Той е химическа лаборатория с над 500 функции. Пречиства кръвта ти, складира витамини и регулира хормоните. Най-големият му враг не е само алкохолът, а течната захар, фруктозата. Тя го омазнява по-бързо от всичко друго. Искаш ли да му благодариш? Дай му малко горчиви храни или просто почивка от хапването. Пази го, защото той е твоята последна линия на защита. Кога за последно пил вода с лимон?